Здравейте, приятели! Днес, ден преди Велик ден, така ми се прияде баница, но не каква да е баница, такава както едно време я правиха, с сирене и накрая с захар. Само че аз реших да експериментирам и днес ще прибавя към тестото си за баница и към брашното ще прибавя също и бак пулвер. И ще видим какво ще стане. Даже ще се разбие и тестото с миксер, яйцата, тъй като искам да ги разбия много добре, да станат почти на пяна, а не само както друг път си правим така леко разбити, водата, олиото и хайде, тесто за правене на пури. Разбитите яйца. Добавям една кафяна лъжичка сол. Ето колко е пълна. Така. Разбивам още малко. Така. Сега ще добавя 2 кафяни чашки топла вода. Една пълна и една не чак толкова пълна. Така, значи, ето, едната пълна и едната пълна много без един пръст. Така тук до извивката. Разбърквам лекичко. Така. И сега ще се добавя един бак пулвер. Така. Ето един бак пулвер. Половината го добавям сега. Изсипвам си една чаша пак кафяна с брашно. Ето пълна. Този път си присявам брашното. Така. Пълни се още една чашка, за да ми е под ръка. И сега полека разбивам. Добавям с останалото брашно в чашката. Изсипвам останалия бак пулвер. Махам миксера и ще започна да си разбивам с шпател.
целта е да се размеси хубаво баклавера и да може да се действа с брашното. Така. След като стане тежко за шпатлата, вече може човек да се замесва с ръка. На времето, когато нямаше миксери, гледам, че и сега все още някои от жените, още от началото се месят на ръка. Аз се спестявам това прекалено отцапане да ми се излиза там между пръстите, както да е, въпреки че въобще не е неприятно. Но така, намирам пак за добре да се подготвя тестото до такава гъстота, до която не може повече да се работи с друг инструмент, било то миксер или бъркалка. И тогава почвам да си го измесвам на ръка. Тъй като тестото ми е почти готово, няма да използвам това всичкото тесто, което си го пресях. Просто използвах възможността да се пресея тестото, брашното.
сега се го вадя на масата. Махам си брашното, тъй като не съм убедена, че всичкото ще ми е нужно. И за да не се получи гъсто тесто, продължавам да се меся, като усещам с ръката си твърдостта или мекостта на тестото. Просто няма нужда от много месене. Готово е. Сега ще ви го покажа. Обирам си така по-голямото количество от тестото, което е полепнало по пръстите ми. То не е мръсно, защото предполагам, че всеки си мие ръцете преди да започне работа. По време на работа поне на мен ми се налага да си ги мия още 2-3 пъти. Като изплаквам най-различни листа и така нататък, но това са подробности. Така. Просто напудрям масата, без да слагам много тесто. Ето. Много брашно. Ето. На гъстота е да лепне и да не лепне. Ето. Не лепне. Супер меко тесто. Допреди време ми беше непонятно какво значи това да не лепне. Знам вече какво е да не лепне. Ето. Слагам си така върху брашно. Малко да си отпочинем от месенето. Ето, ще го напудря и отгоре. И ще го залия с една кърпа. Нищо, че не е с мая. Все пак всяко тесто се нуждае от почивка. На такова мнение съм си аз, а пък и съм убедена в това. Така, отново съм тук. Вземам и си разделям тестото на 4 части. Така, и след това всяка част на още 2. Правя си топчета. Така, получиха ми се, ето топките. Оставям си ги тук ето така да се ми почиват на една страна. И след това вземам, тъй като е 7 часа и тук ще вечеряме. Така реших, че мога да направя 3 от тях или 4. Да се опитам да направя пърлинки. Така набързо да се опечеме нещо за вечеря. А с другите ще си направя баницата. Хубава селска едновремешна баница. Научена от старите баби и модернизирана малко от мен. Така за начинаещите, които тепърво искат да се учат да точат, ще кажа само, че е много важно всичко да става плавно и да не се натиска много. И винаги да има брашно. Не много, а все едно като напудрено лице. Ето, завива, без да натискам. И след това само плъзгам ръцете и пускам тестото. Няма да се притеснявате, не е задължително кората винаги да стане кръгла. Важното е да се разточи достатъчно тънко. На мен
също ми е трудно, тъй като с маникюри много лесно не се разточват такива неща, тъй като се забиват и се правят дъвки, но ето, горе-долу това е. Колкото повече стои тестото, толкова повече се отпуска и по-хубаво става. Сега аз няма да разточвам кората напълно до готовност, тъй като ми хрумна идеята и тъй като си нямам разтопено масло, просто ще настържа. Така малко много. Ето така. Нещо като от типа на круасаните. И след това ще загърна на плик. Тук ще сложа също малко, няма да слагам повече масло. Ето така, ще го прегъна на много. И даже тук ще го разделя на две, защото за пърлинка това е много. Ще събера краищата. Така. И ще оставя да почива тук, докато аз се направя другите две кори. Слага се брашно отгоре отдолу и започва постепенно и плавно да се разточва. В началото не може много, просто обръщате постоянно на едната или на другата страна. И както виждате, тестото малко по малко започва да се разточва. На такава големина вече може да загънете и съвсем леко да разпъвате. И след това обръщате на 45 градуса или на 180, просто на другата страна. И с натиска на ръцете си всъщност вие контролирате тестото. Но винаги не е силен натиск, просто опъвате лекичко, защото иначе може тестото ви да ви залепне. Така, сега махам част от брашното отдолу, тъй като вече, щом един път се разточи кората, на нея не трябва чак толкова много. Защото пък ако стане тестото твърде твърдо, тогава пък съвсем трудно се разточва. Само да покажа как изглеждат пърлинките. Изглеждат добре. Имат вкус на тези банички, които си купуваме с сиренето от маслено тесто, тъй като сложих, не знам дали го взех го има във видеото, разточих тестото, сложих малко масло, сгънах го на плик и го оставих настрани. След това разточих всяка половинка малко, сложих сирене и сгънах на плик отново. Ето така. И ето как изглежда нещо между баница и пърлинка. Много вкусно. Ето. Така ще покажа по-хубаво, за да се види. Има много хубава хрупка коричка. Ето. След това самото като се разтвори, ето как се дели на пластове. Може и да се чува хрупкането. Много е приятно.
да бе сладко. Ето разточвам на такава дебелина кората, няма да я правя по-тъничка, защото си има вътре и бак пулвер, така че така е нормално да се вижда въпреки всичко мушамата, защото друг път ги прави и още по-тънки. Където, както казват, да може човек да чете през тях, но в случая не го искам това. И сега си завивам. Ще сложа малко олио, разбира се. Защото каква е баница без олио? Завивам така, както се завива всяко нещо. Като баница, тиквеник или каквото и да било. Завивам си кората. Усупвам лекичко, просто защото така ми харесва. И продължавам се завивам на охлюв. Оставям малко разстояние. И така по същия начин нататък. Защото как да си разсевам парченцата на... Вече тук има масло между тях. Това е разточеното пакетче, както да го наречем. Слагам си сиренце. Слагам малко масло върху него. И след това завивам. И притискам краищата да се залипат, а след това притискам цялото. Така, не? Машвам. Така, тук ми предлагат вилица, за да натискам краищата. Обаче и без нея става. И така, печем с малко мазнина в тигана. И се стават все едно като баница на тиган. Ето. Прекрасни са. И хрупкави. Знам дали се чува, но... Така. Така баницата е готова. Ето. Както е. Надявам се, че се вижда. Пръсвам хубаво с вода. Така. И след това пръсвам с захар. Ще сложа съвсем малко с масло. Дава много хубав вкус на баницата. Никаква тайна не е. Така. И сега просто пръсвам с захар. И захлюпвам да се задуши малко. И това беше. Ето. Така, камерата се не улучвам, както и да е. И сега слагам хартията за печене, с която пека отдолу, тъй като тази форма пропуска мазнина. Както и само се връщам хартията, слагам и загивам с една
това е. Така, искам да ви покажа само отдолу и отблизо баницата как ще изглежда. Ето. Отдолу как се опекло. Ето. И запазваме така в тавичката, докато изтине чак до утре на Великден, когато ще едем на закуска. Желая ви приятни празници, да сте живи и здрави. Ако видеята ви харесват, абонирайте се, винаги ще бъде интересно тук. Много обич, ваша Мария. До чуване!